Много хора си мислят, че аз прекарвам по 1 час в гримиране и фризиране преди да изляза. А всъщност не е така. Старая се да не отделям повече от 10 минути за грима си. Времето е най-ценният актив и се старая да го ползвам адекватно. И възможно ли е да се гримира една жена за по-малко от 10 минути? Останете, за да видите. Нанасяме равномерно фондютена и разнасяме добре по края, за да не останат линии. Разнесете старателно около нослето, челюстта и косата, защото обикновено там се получават неестествени линии. Следва коректор. За да избистрим погледа, поставяме под очите, аз лично поставям и на носа, брадичката и челото. Така контурирам лицето по-добре. Готови сме с основата и фиксираме с пудра цялото лице. Сега ще ви споделя и любимия си трик – нанасене на руж под цифрата 3. Започваме от челото, през скулата и завършваме на челюстта. Така се получава ефект на сияйна кожа, на слънчев загар. Идва ред на веждите. Дори само с добре оформени вежди и подчертани скули, лицето има завършена визия. За повече детайли как да оформим веждите си според формата на лицето, вижте в специалното видео за това. Разрешете с четчица, за да премахнете излишния материал и да постигнете естествена визия. Ако имате още време и не ви чакат на вратата потропвайки, продължаваме с очите. Нанесете основа за сенки на клепачите и фиксирайте отгоре с пудра или сенки телесен цвят. За да подчертаете погледа, нанесете тъмни сенки в края на клепача. Блендирайте с четка за плавно преливане. И подчертайте окото с молив или сенки. Аз използвам сенки заради матовия ефект, който имат. Използвам и плоската четка за вежди. Става изключително бързо и удобно. Нанесете и спирала, за да отцветите миглите. Аз лично
следвам тази последователност. Първо правя важните и основни неща, а след това, като видя, че ми е останало повече време, добавям и детайли. И ако още не закъснявате или не ви чакат, можете да добавите и следното: коректор, телесен молив или по-светли сенки под веждите, за да подчертаем погледа. По-светли сенки под веждите и поставяне на лек хайлайтър на скулите, нослето и брадичката. Наистина става бързо. Това е моят ежедневен грим за всеки ден. По-семпъл и изчистен, но се чувствам перфектно в тази визия. И не забравяйте червилото!